Днес искам да ви срещна с една прекрасна жена. Жената, която създава So Simple Natural Cosmetic, Елица Нанева. Това е марка, която е на пазара и се развива вече 8 години. През 2011 година Елица ражда първото си дете, което страда от упорит обрив. Докторите не могат да помогнат и Елица, която винаги се интересувала от билки, забърква в своята кухня мехлем и забравя за обрива. Днес много хора знаят за СОС Мехлем, познат като вълшебният стик. Елица обаче не спира да експериментира и създава различни продукти за чувствителна кожа, за лице, за тяло, за коса, за устни. Подарява продукти на близки и приятели. Всички са много доволни и я окуражават да превърне хобито си в бизнес. В най-женския месец ми се иска повече хора да научат за Ели и нейните вълшебства. Последното ми откритие е дневен и нощен крем 50+, създаден за жени над 50 години. Нуждата на нашата кожа е специфична и Ели се е съобразила с това. Благодаря ти, Ели, от името на всички, които ти се доверяваме.